Тате! Тате! Кайо, изчезвай тук. Тате, ти обичаш ли ме? Много труден въпрос, Кай. Защо ти изглеждаш като хуя ми? Келтош, ти кажа истината. Ти си осиновен, Келтош. Личи си, аз нямам коса. Добре, май са от тук, Кел. Ще те чупя главата като това яйце, пед... Коста, пичо! Нищо, взем този педрас тук. Курва. Изчезвай, Кайо. Добре, бе. Мамо, баща ми каза, че главата е прочан пенис. Ай, махай се! Не, той е педрас, ме обижда ме, бе, кучко. Грам ли се, Келто? Ще гръмна майка ти под къта. Ай, бягай тук, пич! Броя до 3 педа. Курво. Приличаш на пениса на дърт маняк, педрас. Пазете! Рози! Какво правиш, ма напусни стаята, шиба котката тука. Гелбърт ли бе? Дай, гони е тая кола, ма кучко. Кой ритна тази кола тук първият? Айо, тате! Добре, всичко е наред, само да намерим котката. Тук няма котка. Къде се е Чинг-чонг? Идвам за любовта ти. Я. Изкараме кой е Чинг-чонг. Тате, котката ми хапа кура, имам спин. Кай, басам ти майката, кейкел, той бя какво ме бе котката хапал ти курата юни. И аз му хапах кура. Не знам, кот има педрас. Бягай тука, хум, не грози. Мамо, котката ми хапа кура. Ти ме хапи кора вънка, Кай, майка ти ще има що. Хапах, ма. Мама и тате не ме обича. Тате, кажи ми, че ме обичаш. Кайо, мразя те, педерас. И аз също мразя. Кайо, ти не се ми в стаята на Рози. Влезте тихичко да не чуи. Да влизам тук, мастурбирам. Не гледайте, педали. Рози. Курво. Педал! Изкараме. Много са яките, възбудих се. Припомних се баща ти как го ибаха. Гей. О май гад. Бягаем се от тука, педерази. Затвори си устата и бягай тука. Що те правиш, макучка? Айо, ай бягай ти, ви бе, педал. I hang with the hardest motherfuckers. I got rhymes by the buckets, make you